Пътувай с приятели в планината, на яхта, на лодка. Защо и да не полетиш с приятели? Усети пътуването по нов начин. Заедно. Бъди част от нещо по-голямо. Създай спомен. Споделяй моменти. Защо да не споделиш и една целувка? И не забравяй да се забавляваш. В морето, под звездите или дори на частен остров. С Tripsy можеш да направиш всичко това. Пътувай с хора, които виждат света като теб. Присъедини се към нас в безброй приключения по света. Стани част от клуба. Бъди трипстър. Влез в главната роля и виж света, както никога досега.